Уважаеми зрители, това е началото на първото издание на Песни за душата за месец април. Надявам се, че ви намирам в добро настроение и напълно готови за едно красиво музикално завръщане в света на старите градски. Аз, както всеки път, когато предаването стартира, съм и в добро настроение, и в готовност да пътешествам. Ето защо ще бъда предоволна, ако споделите с мен следващият половин час и заедно да превърнем днешната ни среща в едно споделено преживяване. Всички знаем, няма нищо по-хубаво от споделеното щастие. Ето защо веднага споделям с вас какво предстои в това издание на Песни за душата. Днес Песни за душата ще започне с изпълнение на група за градски песни Ретро Ритъм към Народно читалище Съгласие, град Дебелец. След тях ще се радваме и на песни от репертуара на групата за стари градски песни Бели акации и град Чипровци. В това издание на Песни за душата очаквайте и участието на група за градски песни Нежен спомен от Велико Търново. Накрая ще ви срещнем музикантите от групата за стари градски песни Златен полъх, град Златоград. До тук добре. Надявам се, че всичко е ясно, затова продължаваме напред. Представям ви една от любимите ми вокални групи – група за градски песни Ретро Ритъм. Ще чуем две от емблемите в жанра на старите градски – Две звезди и Влакът тръгва, заминава. И така, нека да е музика, защото, както е казал Платон, музиката дава душа на Вселената, криле на ума, полет на въображението и живот на всичко. Тръгва, заминава и аз ти махам със ръка. Ще се върнеш ли при мене? Ще се върнеш ли, кажи? Влака тръгва, заминава и аз ти махам със ръка. Ще се върнеш ли при мене? Ще се върнеш ли, кажи? Bye.
тази кървава роза, която ти ми дари, вечно тя ми напомня за теб и минали дни. Тази кървава роза, която ти ми дари, вечно тя ми напомня за теб и минали дни. Пиши ми, мама, кари да ме мой любим и чеса, но те обичам аз. На страдам нямам сили по тебе, мой любим и чеса, но те обичам аз. След това красиво музикално начало на днешното предаване, сега Песни за душата продължава с още Песни за душата. Този път от репертуара на група Бели акации от Чипровци. Няма да бавя моментът, в който ще ги чуем, защото, както е казал Джордж Елиот, винаги е фатално музика и поезия да бъдат прекъсвани. Затова оставям ви насаме с следващите изпълнители. Thank you.
Yeah.
музиката е стенограма на емоциите. Нямам причина да не вярвам на великият Лев Толстой, затова сега ви каня отново в емоционалният свят и на песните, които следват сега. Днес свое специално място в Песни за душата имат и заглавията На скалистият бряг и Сладка любов. Ако трябва да обобщя, винаги е стръмно, когато наблизо е любовта, пък била тя и сладка. Не карай ме вечно да страдам, кръвта пристава да вика в мен. Ах ти нежно и сладко девойче, сърце ми младо стопи от любов. Любов на ревок не дам.
по твоите руси кадрици, безброй целувки ще сипе в нощта. Ще те грабна, притисна до мене и твой навеки ще бъда тога. Предстои провеждането на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофол. От 9 до 19 май 2019 година Старопрестолно Велико Търново ще даде възможност за творческа изява на най-добрите певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно музикално и словесно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Националният шампионат ще се проведе едновременно с 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 4-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Осми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. И за осмото издание на шампионата Хисаря ще посрещне стотици творчески колективи за фолклор от различни краища на България и Балканите. 6-10 юни 2019 година. Организатори: Еврофолк Академи, община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Еврофолк Жива вода. Фолклорна надпревара, но и празник на приятелството. Среща на опита, но и на младостта. Триумф на таланта и духовността. Заповядайте! Неизбежен е финалът и днес, дами и господа. Стремглаво вървим към него, затова в минутите, с които разполагаме до края, ще ви предложа една китка. Подарявам ви от сърце, защото, както е казал Фридрих Ницше, без музика животът щеше да е една грешка. Чуйте сега финалната ни китка от пести и не забравяйте да бъдете с нас и следващата седмица. Никога и за нищо на света не допускайте грешката да се лишавате от музика.